В това видео искам да ви споделя какви са проблемите с шумоизолацията в новите жилища, които сме срещали през нашата практика. Казвам се Александър Киречев и съм управител и собственик на Acoustic Force. Когато си купи човек ново жилище, не знае кой ще му е съсед, отстрани, отгоре или отдолу. Много често срещаме сред нашите клиенти оплаквания от тропането на деца над тях или под тях. Това е проблем, който се решава още на етапа на строителство. За да може да се реши, е необходимо да се свържете с строителя или той предварително да е заложил в своя проект поставянето на шумоизолационна мембрана под замазка. Да, това е свързано с малко повече разходи, но разходите по изграждане на шумоизолация при вас са десетки пъти по-големи. Основно в новото жилище ни трябва звукоизолация на стените. Това е така, защото тухлените стени са изградени от кухи тухли, които са доста леки. През подовата и таванската плоча преминаването на звука е доста по-малко, защото те са доста по-дебели и съответно не предават голямо количество шум. Това, което чуваме като стъпки, като ходене, като изпускане на предмети, това се казва структурен шум. Той се предава през самата структура на плочата. Основният начин за да се предотврати такъв тип шум е когато се постави мембрана или шумоизолация под замазката на вашия съсед. Друг често срещан проблем са шумовете от тръбите. Той се дължи на високото налягане на водата и съпротивлението на самата батерия. Това е шум, който трудно се контролира от самия съсед и много зависи от много параметри. За да може да се избегне този шум, е необходимо още при етапа на строителство тръбите да бъдат много добре изолирани, да не бъдат вкопани и замонолитени в самата стена. Защото когато пуснем водата, тя създава вибрации и така вибира в цялата куха тухла, а тухлата става един голям високоговорител. Със сигурност не се подвеждайте от баш-майсторите, които ви предлагат да сложат просто една вата, или просто един картон, или просто един стиропор. В нашия сайт може да откриете няколко системи, които даваме ние като решение. Това са система нивелатор на 6 см и система Music Control на 8 см. За повече информация относно шумоизолацията в жилищни сгради и акустиката в офиси и студия, може да се абонирате за нашия канал в YouTube.